Знаете ли какво представлява модела за индустриализация на заместването на вноса? Това е икономически модел, при който правителството взима от едни сектори, например от аграрния сектор, слага повече данъци там и субсидира съответно някои индустрии. Този модел се характеризира с високи вносни мита, с износни мита дори и изобщо с пълно ограничаване на свободната търговия. Целта е чрез контрол от страна на държавата да се субсидира този или онзи сектор, съответно да се развива по един или друг начин. Този модел е прилаган дълго време в Южна Америка. Довел е до крах икономиката на Венецуела. В Аржентина е прилаган с полууспех от годините, в които Хуан Перон става президент на страната. Този модел отчасти се опитва да приложи настоящият американски президент Доналд Тръмп в Америка, разбира се, отчасти. За това ще говоря в някои от следващите серии, публикувани в този канал, които обаче вече не се казват заради нормалността, защото заради нормалността се снима в студио и има определена концепция. Тези серии, с които ще започнем от Аржентина, имат друго име, няма да ви го казвам сега, ще бъде изненада. Очаквайте ги скоро.